Добро утро, това е четвърти ден. Денят, в който се връщаме вече към Силистра и ще закусвам сега. Не знам колко часа е на толкова рано. Нашите ме събудиха сякаш... 9:30, 10. Колко? Сякаш и 6 часа трябваха на Даскал. Вчера, когато дойдохме и аз много обожавам терасата и като гледам терасата, видях някаква супер хубавата гледка в ночата. Нямаш как да видя това, което в момента виждам. Time to pack my bags and leave. Finally I feel the air I breathe in. I can say that I've become a light. Брутално яко. Lights I'll always be. Oh, I don't know where I am. Не мога без кафе, отиваме да пием кафе. Възможно е да не работи. Как няма да работи? Тук е много странно, защото постоянно трябва да чукаш на вратата. Не работи нищо. Виж какво има отпред. А я виж отпред. Мандалото хлопна. Бях се настроил да пия кафе, напия се, защото много хубаво, но явно няма да пия кафе. But it feels like home. And I pull myself away when it don't feel like home. Well, now I love myself again. And it feels... Сега ще пинем кафе. И сладък салам. Сладък салам, това е някаква вид торта. Това знам те. Това супер уютно място. feels like home. Oh, I don't know where I am, but it feels like Значи, виждам път. Виждам... Голяма кола нещо. Чакай. Какво виждам? Аз нищо не виждам. Някакви човечета виждам. Да, тя дед ги рисуват в пещерите. Не така, са постигнете някакви такива само силуети на хора. Значи ще ходим сега на пещера. Знаеш какво виждам? Хълм! Ще ходя на ски. Ай, ме снимай, ако снимаш там, аз тук гадая. Обърна камерата ти, голям оператор се обаче. Покажи на гората. Да покажа ли? Покажи на тия хора. Сега ще ти гледам на теб. Ти нямаш никакво въображение. Виждам куче, глава на куче. Кучето е приятелство, приятел. Ще имам куче. Няма да имаш куче, някакъв приятел, Веля. Golden Retriever. Чакай, че ме разстройва тук. Хората искат да им гледам за това така. Виждам някакъв старец. Старец? Някаква глава на стар човек виждам. Това не го знам какво е. Нали уж ги знаеш какво означава? Име глава на стар човек за първ път чувам някой да види. И нещо прави. Хора да знаете, това е незапомнено и двамата гледат, баща и син гледат на кафе. Ама виж, моята чешника е хубава и чиста, няма нищо. Боже, капни отгоре ми. Кола е чиста, да, чиста кола. Дай да го снимаме хубаво, Цвети ще го разгадай. Да, Цвети ви. Колко много табли. Гледай, колко е красива тая. А тук си супер индийско патица. От село Патица. От село Патица, дето събра 60 лайка на статуса за твоя хумор. Да искаш да си вземе сувенир, обаче... Обаче хората не искат да го видят. Обаче хората не искат да видят. it feels like home. Feels like it's time to be a man and leave. I'll leave your safe grounds to find some distance higher. My lights fall like my high. Когато видиш табелата за Силистра. Адел. Искам да слушам Адел. Hello, Мерси. it's me. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over
Пристигнахме вече в Силистра и аз ще взем да карам, защото не съм карал 2 месеца, даже май съм забрал да карам. Вече съм пред моя блок. И да, нямам търпение, вие колкото тъси, но трябва да сваля багаж. And I pull myself away when it don't feel like home. Well, now I love myself again, and it feels like home. Oh, I don't know where I am, but it feels like Това беше едно трипче. Това беше всичко, което трябва да снимам за тези 4 дни. Но продължават другите 6 дни. Продължават тук в Силистра. Така че очаквайте още видеа.